Здравейте, аз съм Шаро Хекс и както виждате най-накрая правя раздаването за 60 000 абоната. Достигнахме толкова много хора и в този канал, за което съм изключително благодарен на всички вас. За днешния гивъуей, както сте видяли от корицата на клипа, ще раздам FIFA 17 за компютър, така че желаещите, които искат да цъкат тази игра, може веднага да се запишат за раздаването. След малко ще ви обясня как става и самото записване. Ще ви кажа до кога ще бъде раздаването, кога ще изтегля съответно победителя. И да, това е. Да започваме по разопределянето на датата. Ще изтегля победителят на 12 декември, което значи, че реално имате точно 12 дена, защото вие ще видите клипа на първи, именно утре. За мен е вчера ден, но все тая. На 12 декември тегля победителят, ще бъде само един, раздаваме една игра. Освен това, условията за записване са следните. Първо, знаете или не знаете, защото може би сте нови хора, да сте абонат не задължително, защото знаете, че никога не съм правил подобни неща за абонати. Второто, което ще бъде задължително, е да коментирате нещо в този клип, без значение какво е то. Само да ви предупредя, че нямате право да коментирате повече от веднъж, защото ако някой е коментирал два пъти, ще бъде дисквалифициран. Следващото условие, което ще бъде, е да намерите този пост на този клип във Facebook страницата ми и да го харесате, да го споделите. Следващото нещо е да харесате Facebook страницата ми. Освен това не забравяйте, защото и предния път имаше някой, може би, които не са разбрали, че някой ако не е харесал Facebook страницата, аз мога да видя много лесно. Както виждате, ето тук, например, има 63 лайка този пост. Както виждате, той пич, например, е харесал страницата ми. Не че е харесал поста, той е харесал страницата ми. Тук виждам аз дали е харесал поста или не. Ако не беше харесал поста, изобщо нямаше да го има. Така, да скролнем по-надолу. Оп! Ето, намерихме един пич. То пич ми е лайкнал поста, но не е лайкнал страницата. За да се запишете за гивове, трябва да лайкнете и страницата, и поста, и освен това да го споделите. За това са всичките условия, надявам се да няма не разбрали и всичко да бъде наред този път. Това ще бъде всичко този клип и бай-бай.